Добре дошли в България! Аз съм Слави и в следващите минути ще бъда ваш домакин. Предстои ни вълнуващо пътуване. България е привлекателна за почивка и гостуване през всички сезони на годината, заради красивата й природа, благоприятния климат, удивителното културно наследство и фолклор. Каним ви на една разходка. По традиция посрещаме гостите си с хляб, сол и мед. Така показваме гостоприемството си. На здраве! Точно така. Обикновено на здраве е сред първите думи, които гостите научават на български, след добър ден и благодаря. Националното българско питие се нарича ракия и се прави най-вече от грозде. Намираме се в Несебър, на около 40 км от Бургас. Той е и сред най-старите европейски градове в България, заедно с Пловдив и София, на повече от 3000 години. Несебър привлича хиляди посетители. Толкова много спомени от древни народи са събрани в това кътче. Толкова много енергия на едно място. Траки, гърци, римляни, византийци, българи. Градът е един от 9 материални обекта в България, включени в списъка на световното наследство на ЮНЕСКО. Накъдето и да се насочите, и на север, и на юг от Несебър, по цялото крайбрежие ще се насладите на пясъчни дюни. Слезте към Маркутино, до резервата Ропотамо. Ако обичате да се гмуркате, в Черно море, особено около нос Калиакра и Камен бряг, има стотици потънали кораби и съкровища. Искате да съчетаете две удоволствия – море и голф. Чудите се коя да е вашата дестинация. Само на 40 км от летище Варна има 3 големи голф комплекса. Общо над 200 декара площ с професионално обслужване и магазини. Игрищата са проектирани от голф знаменитости като Гари Плеер и Ян Уснам. Наслаждавате се на играта, а като вдигнете очи и на морската панорама. И България има своя мегалитен комплекс. Дори не един. Открити са през последните години и затова не са добили славата на своите английски и бретонски събратя. Нашият се казва Бегликташ. Камъните тук чертаят един от най-точните слънчеви календари. Поверието гласи, че който мине през този скален процеп, ще пречисти греховете си. В края на лятото, близо до село Жеравна, се провежда фестивал на народната носия. Когато се стъмни и се разпалят огньовете, ще станете свидетели на един уникален ритуал – танцуване върху огън или нестинарство. Обичаят е толкова силен и е толкова отдавна, че е запазил много от езическата традиция. Нестинарите казват, че изпадат в божествен транс и не усещат паренето на жаравата. Факт е, че истинските нестинари нямат следи по ходилата си след танца. Намираме се в Родопите. Само преди 15 години никой не подозираше значението на това място. Мислеха го за средновековна крепост. Това е древният комплекс Перперикон. Скалите тук са били обожествени от хората още през неолита. Още едно красиво място в източните Родопи. Мостът, който наричат Дяволския, е на повече от 500 години. Любопитно е защо са го нарекли Дяволски. Отражението на трите му свода във водата оформя главата на дявол. А какво са Родопите без гайдата? Един от традиционните български инструменти. Гайдата, която може да докосне сърцето ви. Слушайте.
Рила е най-високата планина в България и на Балканския полуостров с нейния първенец връх Мусала. Рила и Пирин омагьосват със своите ледникови езера. Вълнуващо е да се топиш в минерален басейн и да знаеш, че преди теб разни императорски особи са отморявали тук между няколко битки и са решавали съдбините на народите. Вие не искате ли да се почувствате на тяхно място? Това е Хисаря, един от най-известните спа-курорти на България. И наистина се чувствам като император. Само тук са открити 22 различни по състав вида води. Градът е основан преди 17 столетия от римския император Диоклециан. Той си харесал мястото заради безценните минерални води. Тук процедурите и лечението с минерална вода са започнали преди векове и продължават и до днес. Убедете се сами. Киселото мляко и бялото саламурено сирене са наша национална идентичност. Доказано е, че киселото мляко е много полезно за човешкия организъм. Българското кисело мляко е причина за многото дълголетници у нас, особено в Родопите. В България пазим старите традиции в производството на вино още от траките. Не случайно те са почитали Дионис, богът на виното. Първа спирка от винения ни маршрут е избата край село Старосел. Тук е най-големият открит досега тракийски царски комплекс. Траките вярвали в задгробния живот и затова погребвали своите с много дарове и предмети, които да им служат след смъртта. Мадърският конник е единственият скален релеф в Европа от ранното средновековие. Аналог на Мадърския конник има открит само в Персия. В пещерата до барелефа е имало тракийско светилище, а в наши дни тук се изнасят концерти. Столицата София при римляните е носила името Сердика. Някога градът е бил завладян не от кого да е, а от бащата на Александър Македонски – Филип Македонски. Сердика е бил любимият град на император Константин Велики, който дори обмислил да премести столицата си от Рим тук. Това е храм-паметникът Александър Невски, най-високият православен храм на Балканите. При ясно време камбаните му се чуват на 30 км. Като заговорихме за столици, да тръгнем на изток. Там са трите стари български столици. Плиска. Векът е седми. Велики Преслав. Наречена Велика, тази българска столица се прославя като културен и просветен център. Тук се превеждат книгите на новата славянска азбука, създадена от светите братя Кирил и Методий. Не е възможно да пропуснете Царевец, днешният град Велико Търново. Още като навлезете сред хълмовете, сякаш дълбани от река Янтра, ще останете очаровани от резките височини и естествено непристъпните скали. Посетете ни лятото, заповядайте и през зимата. Наричат най-големите ни зимни ски курорти Банско, Пампорово и Боровец голямата тройка. Безспорно Банско е най-снежният от тях и привлекателен. Различни по трудност над 50 км писти, кабинкови и седалкови лифтове, ски и сноуборд училища, хотелски и спа комплекси, минерални басейни, за всеки го по нещо. Тук през последните години идват едни от най-големите имена в ските, за да открият лично сезона и да пробват добрите писти.
След един прекрасен ден на ски, идва ред на още по-приятна вечер, в добра компания, с вкусни местни ястия и хубаво червено вино. Уморени ли сте? Приятно уморени? Така е. Където и да отидете в България, от която и страна на Балкана и по високите й планини, ще ви изненадат. Наред с условията за спорт, почивка и развлечение, и природни красоти, и древни руини, и запазени живи обичаи. На вас, нашите гости, обещаваме всички български рецепти за гостоприемство.